Здравейте! Намираме се в спа зоната на къща за гости Алпайн Бел. Още на входа може да си оставите всички електронни устройства и да се потопите в релаксиращата атмосфера на марокканския стил, в който е и това санитарно помещение с приглушена синя светлина. Тук сме се погрижили за вашето здраве чрез цветотерапия, която сега няма как да ви покажа, защото съм в неподходящото облекло да влезна под душа. Имаме солна стая, в която сме използвали естествени солни камъни и е инсталирана най-иновативната система за дифузия на слута, която да засили вашия имунитет след ски натоварен ден. Всичко, което сме направили тук, е било със съдействието на българската фирма за изграждане на такива места, която се казва Терамар. Влизаме в басейнчето, където имаме силна водна струя от този водопад за масаж на вашето тяло и лежанки с инфраред топли лъчи за отпускане на вашите мускулчета. За повече информация в нашия проект и този уникален мароккански стил, посетете нашия сайт milioredesign.bg.